Свали фанелката. Свали фанелката. Чули? Защото след 5 секунди ще я свалиме ние. Аз ще я сваля, не ме интересува, това ми също. Свали фанелката. Не ме интересува мене, бе. Тежки са нещата, вярвай ми. Тежки са. Свали фанелката. Ало! Свали тия тук да сборят, бе. Свали фанелката. Тия вече написани, свали го това, бе. Събличай се, бе. Събличай тази фанела, бе. Събличай фанелката, бе. Свали фанелката, бе. Съблечи фанелката и може да си тръгваш. Съблечи фанелката. Съблечи фланелката и си тръгваш. Няма да носиш фланелка на Левски, разбравай. Няма да носиш фланелка. Няма и това. Това пет точи отбар няма да носиш фланелка на Левски. Що махта славиша, бе? Що махта славиша, бе? Ей, тази фланелка, бе. Дойдохте да си правите цирковете ли, бе? Айде! Елто ни, бе! Да си да станеш, бе! Дай ме рука! Елто ни, бе! Харесват ли резултатите? Харесват ли? Искаме славиша, бе. Защо не обръщате гръб, бе? Нали сте мъже, бе? Тенската, ето. Нали сте мъже, бе?